Здравейте, геймари! Днес ще снимам на новата версия на самостоятелна игра. Вижте колко странно само се държи меча, когато натиснеш десния бутон. Преди беше по друг начин. Така... като е при тебе, ето така изглежда едно и също. Вижте кончето ми. Аз само седло. Понеже... Така, това е третия епизод на Survival. Сигурно се чудите. Къде е пустинята? Къде е равните поля? Всъщност няма ги. Преместих се, защото един крипър избухна. А и там си бях направил един портал към ада, който ми правеше само проблеми. И оставих всичките ми. Само си направих тези дървени неща. Дървени пособия. Така. Ще вържа коня. За това... Само странното е, че вижте, като искам да го взема... Чакайте, ще щупя това, може и да стане. Там вчера ми ставаше и без да го щупвам. Поне тези го приличат, седи тук. Все пак за всеки случай... О май гад, защо застанах пък сега така? Оф, както виждате, много лаги на тази версия. Едва играх до сега. Построих си къщичка. Вижте колко е хубава. И сега ще ви покажа ето това ново нещо. Вижте, брезова врата. Само... Мисля, че сещам някак... То пък само в мен е такива неща. Трябва ми малко дърво. Та ще видя как се правят едни неща и ще се върна. Та разбрах как. Сега. И аз влязох в Minecraft крафтинг. Никъде другаде не можах да намеря. Ето така беше поставката. Или така. А сега. Да, ясно. Ето така. И понеже не искам това да ми се щупи, си го оставя тук. Опа. И ето. Видяхте какво представлява това бронята. Извинете за този шум, просто компютър ми брънчи, защото вече отказва. Докато търсих малко метал, защото мислях, че е по един друг начин. Не събрах малко много. Така, направих се такива вече. Ето, вече имам... Вече съм с ново оборудване. С такова. С каменно оборудване. О, наистина много съжалявам за този шум. Така, да видим. Има някакъв нов материал. Сега ще видя. Пише лантър. Waterfish, нещо такова. Не знам дали се лови или дали нещо по-различно. Или нещо, което се намира. Така че морето не ми изглежда различно. Водата. Това значи, че е нещо, което се лови. Та, за да има някакъв шанс да ловя това, ще трябва да събера кожа. Не кожа, ами... Вижте, сега ще ви покажа нещо. Един нов материал от версията. О, тапа кирката ми се щупи, нали? Ще взема каменна. Ще си направя дървена. Искам първо да ми свършат тези. Аз имам пръчки. Останаха ми 3 пръчки. Така. Ето това, вижте, ето този нов материал. Той се постига като смесиш... Сега ще ви покажа. Не меч. Защо взех само 2? Защото съм си мислил сигурно за меча и... Оф.
са ми въглищата, които намерих. Така, хоп. Сега ще ви покажа къде го намерих. О, този шум колко дразни. Може би ако се изключа и включа компютъра, ще спре. Ето. Тук го взех. Че не знам дали взимаш нещо от него. Не знам какво се прави с него. Може би се строи. Ще го взема, може да е ценен. Аз сетих какво се прави с него. Но много добре изглеждаш материал. Сега ще ви го покажа. Също и в Minecraft крафтинга, вижте, в Minecraft крафтинга ще ви покажа как се правят някои нови неща, които преди ги нямаше. Така, вижте от това какво се прави. Ето това, Polished Andesite, което е много хубаво изглеждащо. Повече не мога да направя. 16 имах малко повече, отколкото направих. Те дават толкова, колкото се изхъби, но в смисъл аз имам още 3. Едно не ми достига, за да направя още едни такива. Така, сега ще ви покажа защо е толкова хубаво нещо. Вижте как изглежда. Ето, вижте го. Сигурно се чудите откъде разбрах как се прави без да погледна в това. Ето този. И аз просто преди като разглеждах, търсех това как се прави. Сега да видим дали се взима това свободен. Да, взима се. Като търсех за поставката за брони, взех и погледнах как се прави това. Сега ще ви покажа новите неща. Първо диорите. От диорите и камък се прави този. Диорите не можем да го намерим. На нормалния лорд трябва да е в недъра. И той даже не се намира да се прави. Така, полишат гранит. Какъв е този гранит? Как се прави? Ясно. Това е Polished Andesite, Polished Diorite, Prismarine, не знам какво е това, Dark Prismarine и Sea Lantern. Се прави след тези. Аз, честно да кажа, не знам, не съм ги срещал ето тези неща до сега. Може би ще са по-надолу. Не гледайте това. Така, да видим какво е това. Quartz Dirt. Яко изглежда. Но за какво ли се ползвам? Никой не знае. Slime Block. О, това е хубаво. Това така, ако сложиш, изглежда си. И най-накрая може да се прави Moonstone. Отдавна го очаквах. И Moonstone Brick. Чиселет Stone Brick. Това е предишно. И Red Sandstone може да се прави вече. Smooth Red Sandstone и чиселет Red Sandstone. Както и Rabbit Steel. Аз само да кажа, до сега не съм срещал заек, за да направя такова. Така че, ако вие срещнете, моля ви коментирайте колко пиленца дава и къде можем да го открием. Това не. Lit here. А това какво е? Ако някой може да ми обясни. Това е поставката за брони. Сега, само да видя колко време стана. 10 минути. Добре. Сега
да намеря какво ще да търся. Така, сега искам да видя защо това изглежда толкова странно. Някакво като стълбичка. Тук няма нищо. При мен в момента има само кокошки и такова, аз затова не съм виждал заек. Това е първият път, когато играя на тази версия. Не знам още много за нея. Не знаех изобщо, че... сега да си настроя да може да има чудовища. Options. Омага. No. Easy и заключвам. Да. И не мога да отключа. Само с една програмка мога да стана на Pizza Fallback. Дори не знам как изглежда заекът. Гледах едно клипче за новата версия, но там не показаха заек. На Game Mode ще спална един, за да видя как изглежда горе-долу. Дано ви е харесал третия епизод на Survival. Направих си заброни и поставка, както и обясних някои неща за новата версия. И до четвъртия епизод. Довиждане!